2003 година, когато войната в Ирак е в разгара си, се случва един от най-големите банкови обири в историята. В самото начало на инвазията, от Централната банка на Ирак изчезва огромна сума пари, която се изплъзва без следа. Докато светът е погълнат от бойни действия и политически нестабилности, тази кражба се оказва не само шокираща, но и обвита в мистерия. В това видео ще разгледаме как в условията на пълен хаос и разруха тази огромна сума просто изчезва и никой не може да обясни кой и защо е извършил обира. Ще разгледаме възможните теории и множеството въпроси, които остават без отговор. Но преди това ударете един лайк, абонирайте се и натиснете камбанката, за да не пропуснете нищо ново. Да започваме. Политическа и икономическа обстановка. През 2003 година Ирак се намира в изключително сложна икономическа и политическа ситуация, в резултат на години на международни санкции